сме наследникът на Балкан Фарма. Ние сме Актавис. Преди 2000 години българите тръгнали от изток. От далечни земи отвъд четири морета, планини, пустини и степи. Какво ги е накарало да прекусят половината свят, за да се установят на Балканите? Къде идва стремежът им навсякъде, където спрат, да създават държава и да я наричат България? Защо други народи доброволно са приемали българите да ги управляват? Не можах да получа отговорите в днешна България. Затова поех на дълъг път. 30 000 км в търсене на прародината и на истината за миналото на българите. Сега напускам България и първото, което ще се опитам да открия, е къде е погребан хан Аспарух и къде е съкровището на великия хан. Това е Онгъла. Поне така смятат повечето български историци. Според тях, на това място хан Аспарух е построил първия си стан на юг от река Дунав. Тук през 680 година българите разгромили армията на източната Римска империя. След тази битка на картата на Европа върху земите между Стара планина и Дунав завинаги ще пише България. Този район, в който се е родила днешна България, сега се намира на територията на Румъния. Пътят до тук беше интересен. Точно както хан Аспарух преди 1326 години трябваше да прекосят Дунав. Но за разлика от прабългарите на времето, вместо на коне и салове се качихме на румънски ферибот. Корбата костира до село, което се нарича Смардан. Когато попитах местните защо селото им носи българско име, ми разказаха, че по време на руско-турската освободителна война техните деди се сражавали на страната на руснаците. И през 1877 година, докато българските опълченци, водени от генерал Столетов, бранили стелата си прохода Шипка, дедите на румънците освобождавали Видин и Лом. Боевете с турците били тежки и повечето мъже от това село загинали край видинското село Смардан. Мъката на селото, останало без мъже, била огромна. Затова селото един ден се събрало и решило: от този ден нататък ще забравим старото име и в памет на героите от нашето село ще се казва Смардан. Както мястото, където са загинали мъжете ни. Сега за тези героични дни напомнят два паметника. Единият в българското, а другият в румънското село Смардан. Следващото село също носеше българско име – Гарван.
Добре дошли в Гарван, пише на табелката. На румънски дума Гарван няма, а птицата Гарван се нарича чуара. Къщите и битът на много от местните хора все още напомнят средновековието. Движехме се по ръба на Дунавските плата, което ми напомни, че имаме точно описание на местността Онгъла, където се установил хан Аспарух. Какво се е случило след разделата на синовете на хан Кубрат, разказва византийският хронист Теофан Изповедник. Най-сетне третият от тях, наречен Аспарух, като преминал Днепър и Днестър, по-северни от Дунав реки, и като завзел Оглус, заселил се между него и онези реки, понеже забелязал, че мястото е защитено и мъчно превземаемо от всяка страна, бидейки отпред блатисто, а от другите страни оградено като венец от реките, то давало голяма сигурност спрямо неприятели за отслабения от разделата народ. Повечето наши учени смятат, че най-вероятно Онгъла е бил районът на юг от град Исакча в Румъния, а центърът на лагера на хан Аспарух е бил там, където сега се намира село Николицел. Те твърдят, че този стан на прабългарите е бил по-голям дори от столицата Плиска в разцвета й. Плиска е нещо феноменално като площ, в смисъл, че нейната укрепена територия възлиза на 23 квадратни километра. Няма друго подобно по обхват укрепено място в ранното средновековие в Европа. Ако не изключим големия земен лагер при Николицел в Северна Добруджа, за който се приема почти така с много голяма вероятност, че е било мястото, където първоначално се е настанил Аспарух или знаменитият Онгъл. Щом стигнахме до селото, започнахме да разпитваме има ли останки от крепост в района. Там показва и казва, че... Медицин, че е. Да стигнем до центъра и по асфалта има музей. Може друг някой да пита. Повечето местни хора ни препращаха или към древна базилика в центъра на Николицел, или към голям манастир наблизо. Отидохме до базиликата. Оказа се римска църква, унищожена през 6 век. Продължихме да разпитваме, а българка...